Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Днес ще разговаряме с изпълнителния директор на Института за модерна политика Петър Кичашки. Здравейте, господин Кичашки! Благодаря ви, че приехте нашата покана за разговор. Поканал съм ви, вие сте наблюдател на процесите в Съединените американски щати. Ето, станаха 2 години от мандата на Тръмп. Половината му мандат реално мина и мисля, че е добро време да направим една оценка, политическа оценка на неговото управление. Като, разбира се, търся вашето мнение, защото вие сам знаете, в българските медии човек е невъзможно да намери каквото и да е обективно нещо за управлението на Тръмп. Там нещата са или в едната, или най-вече в другата крайност, колко е лош той. Заради това, нека кажете ни какво мислите. За 2 години успява ли Тръмп да постига своите цели? Да, вижте, един от проблемите на медийното пространство, които са свързани пряко с американската политика, е, че по принцип в Европа, това не само в България, в Европа се четат, препечатват, анализират, следят медиите, които са по-скоро част от единия политически спектър в Съединените щати. Горе за Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, CNN и така нататък. Това са медиите, които неминуемо са в момента опозиционно настроени, продемократическата партия, анти-Тръмп, и съответно това създава определен рекурс в Европа и съответно в България и създава едно фалшиво, измамно усещане, че това не е цяла Америка мрази Тръмп, то е ужасът на ужасите, обаче, видите ли, попаднал е случайно в Белия дом. Това е някаква аномалия. Всъщност това са тотални глупости и показват колко много родните говорещи глави по темата нито познават Америка, нито познават американските реалности. Този тип медии, които посочих, те показват една част от картината. Ако отвориш други, не по-малко влиятелни, даже в някои отношения по-влиятелни медии, ще прочетеш коренно различна картина. А ако искаш да разбереш цялата картина, гледаш всички, следиш всички медии, всички информационни източници. Според мен, Доналд Тръмп направи нещо, което не е правено в Съединените щати от десетилетия. Тоест, той предизвика сътресение в самия фундамент на неолибералния глобализъм. Той не е един случайен човек, попаднал във властта е така, защото, видите ли, изключаващ милиардер на 70 години, решил да стане президент, да си го добави в биографията. Нищо подобно. Човек от над 30 години се занимава с политика и го прави целенасочено с едни и същи послания. Реално, ако му проследиме политическата кариера от средата на 80-те години до сега, политическите изказвания, политическите становища, той говори едно и също нещо, това, което сега прави. Тоест, тук няма изненада. Той не е някакъв миш-маш популист, който тук сега сглобил си и дошъл да едва ли не да управлява държавата, защото няма друго какво да прави. Това първо. Второ, относно това доколко успешен тези първи 2 години от неговия мандат, според мен това са едни от най-успешните първи 2 години, на който да е президент последните стотина години в щатите. Имайте предвид, че Доналд Тръмп работи в такава политическа медийна установка, която е без аналог. Няма никой президент в последните десетилетия, може би преди това, който да е бил подлаган на така жестока масирана пропагандна война. И въпреки това, той успява системно да постига резултатите, за които обещава. Много медии направиха анализ, дайджест на това какво той е постигнал от своите предизборни обещания и какво не е. Резултатите са доста впечатляващи. По-голямата част от предизборните ми обещания бяха изпълнени моментално, като например изваждането на Америка от споразумението за климат, прекратяването на тези порочни търговски споразумения тип нафта, тип TTIP и така нататък. Връщането, ревитализирането на американската икономика, връщането на дневен ред на правата на американския работник, защото и това е една от дилемите. Американската левица критикува Тръмп, казвайки той е десен, използва щампата, той е десен, край начин, той е враг. Съответно в Европа европейските левици правят същото. Просто без да се замислят, копират американските послания. Казват, не, той щом е от републиканската партия, значи той е консервативен, той е десен, край той е враг. Добре, да има, ако направиш всъщност анализ на неговите послания и политики, една голяма част от тия послания и политики работят за обикновени американец и за работник. Едно от основните му послания в кампанията беше да направим така, че забравените мъже и жени на Америка да не бъдат вече забравени. И мисля, че това бе постигнато. С цел да има дискусия, но все пак данъчната реформа, която направи,
да. Определено дясна. Той на практика остави богатите да плащат по-малко данъци. Това как се вписва във вашата гледна точка? Само, че вижте, дайте си сметка първо американската данъчна система каква е. Американската данъчна система е една от най-сложните данъчни системи в западния свят. И това, че той упрости, намали с значително обема на данъчното законодателство и включително намали данъците, пък позволи връщането в Америка на една огромна част от излезлите в чужбина американски корпорации. Точно този тип политика прави това, че сега в момента Съединените щати е най-ниска безработицата сред латиносите, откакто се води статистика, сред чернокожите от 4 десетилетия, сред жените, сред младежите и по принцип е най-ниската безработица от 70-те години насам. Това са преките резултати на данъчната реформа. Разбирам искането на много демократи и по принцип на левицата да се увеличава данъци. Това е разбираемо. Само, че в Америка средно данъка е около 30%. Големите корпорации плащат огромен ресурс. Ето, гледах наскоро изказване на една от звездите новите на прогресивната левица в щатите, прогресивна с цялата условност на това разбиране в щатите, Александрия Окасио-Кортес, която казва, за хората, които изкарват над 10 милиона годишно, трябва 70% данъчна ставка. Това звучи много хубаво, само че не отчита, че тези хора, които изкарват най-много пари в Съединените щати и към момента плащат повече от 80% от всички данъци, които постъпват в хазната на американската държава. В този смисъл там има огромен спор за данъците. Това е ясно, този спор за данъците се води навсякъде по света. Мен ме касаят резултатите. Това ме интересува. Като гледаме анализ на това дали един президент е успешен или не. Резултатите до момента са такива, че той върна много производство в Съединените щати, направи така, че да се рестартира американската икономика, която се беше затлачила по времето на Обама и която така и не успя да излезе от големия финансов крах 2008 година. Стигът на Тръмп обаче не е ли доста конфронтационен, господин Чашки? Категорично много конфронтационен. В смисъл такъв последната ситуация, която ето щатите вече близо 30 дни са без правителство. Uh-huh. Government shutdown. Да. Не знам даже как да го преведем на български точно. Та въпросът ми е, това резултат от политиката на Тръмп ли е или резултат от това, че демократите се противопоставят на Тръмп във всяко негово начинание? Категорично става въпрос за един обикновен обструкционализъм от страна на демократите. И сега ще кажа защо с конкретика, но относно провокативния стил на Тръмп, безспорно Тръмп е много провокативен. Тръмп е и тежък нарцис, ако щете, и много устат, няма филтър, общо взето. Безспорно, това е така. Само, че може би, ако той не беше такъв и толкова провокативен и толкова да не се интересува от пропагандата, която се лее срещу него, той може би никога нямаше да стане президент. Помните, от ден първи на неговото обявяване за кандидатиране, той беше превърнат в обект на атаки по целия политически спектър. От левите неолибералите в Демократическата партия до неоконсерваторите в Републиканската. Да. Тоест от естаблишмента, от медиите, от цялата тая властова матрица, която държи Америка контролира американската вътрешна и външна политика последните 3 десетилетия. Така че, ако той не беше толкова безпардонен, може би, никой нямаше да стане президент. Така че, това е част от неговите... Да, има безспорно провокативен стил, но може би трябва да си дадем сметка, че той, ако го нямаше и беше стерилен тип Хилари Клинтон, ще да стане президент на кукло лято. Относно блокирането на американското правителство, там ситуацията е изключително проста. Първо, това не е цялостно блокиране на правителството. Става въпрос за... защото американско правителство има защити. Американската конституционна система е така направена, че има баланси и защити и позволява важните, ключовите аспекти на американското правителство да работят. Работят и пощите, работи и полицията, работи и армията, работят и социалните системи. Тук няма проблем. Проблема е в така наречените вторични държавни служби. Това са музеи, това са дирекции от разни департаменти, които нямат толкова належаща функция, която без нея не могат да оперират държавата. Така че това блокиране на американското правителство се дължи в момента основно на обструкционализма, който водят демократите и демократическата партия. Те отказват, категорично отказват да разпишат едни 5,7 милиарда долара за ограда по границата с Мексико. 5,7 милиарда долара – огромна сума. Само, че тази огромна сума е огромна за българските мащаби. За американските мащаби това е смешно. Нищо не е. Америка харчи толкова на месец в Афганистан. На месец. Те отказват да ги дадат. Защо казвам, че те са виновни? Защото 2006 година, когато Джордж Буш син, т.е. част от
макар и републиканец, част от консенсуса, част от естаблишмента на власт, той предлага закон за охрана по границата. С гласовете на демократи в Конгреса минава този закон, включително демократи като Барак Обама, като Хилари Клинтон, минава закона в горната камера. Този закон какво предвижда? Милиарди, 20 милиарда и повече за ограда по границата. 2013 година, да не кажа демократите, че много назад се връщаме, 2013 година Чак Шумър, който е ръководител на демократите в горната камера на Конгреса, в Сената, той самия е един от ко-спонсорите на закон за охрана на границата, който закон включва 40 милиарда и повече за така наречения border security. Това са технологии, защитни, наемане на служители, заплати и прочее. От тия пари над 8 милиарда са пари за стена по границата. Да. Значи тогава може, а сега не може. Съгласни са, дават даже в много повече, милиарди в повече, сега не може. Защото президентът Доналд Тръмп, идеята е да му правим сечена, казано по-български. Нека да поговорим малко и за външната политика на Доналд Тръмп, тъй като в крайна сметка тя касае и нас българите, но да започнем с това, Тръмп не нарушава ли част от своите обещания, тъй като си спомням, докато се кандидатираше за президент, той обещаваше, че САЩ няма да се меси на другите страни. Ето, ето днес виждаме пряка, флагрантна намеса в вътрешните работи на Венецуела. Да. Първо трябва да се отчитат няколко фактора. Един от факторите е, че вижте цялостната външна политика на Доналд Тръмп и вижте как последните две години Америка системно се оттегля от международната арена. Първо с Парижското споразумение за климата, след това с изтеглянето от Сирия, след това с намаляването и въобще с целият този натиск, който Тръмп показва върху другите държави в НАТО, да плащат повече за собствената си охрана. Така че той генерално спазва тази линия на поведение. Венецуела и венецуелския случай е част от тази доктрина дотолкова, доколкото няма как, невъзможно е ти да провеждаш политика в Америка без да правиш отстъпки. Този знак, това, което направи Америка там, аз в сектора, свързан с Венецуела, аз отчитам като елемент на тези сложни вътрешно-политически битки, които върват в щатите. Какво искам да кажа? Не може Тръмп да излезе утре и да каже, аз махам санкциите срещу Русия, например. Защото ще го изядат заради този лов на вещици, който провеждат в щатите в момента, именно заради така наречената руска намеса. Макар и той самия многократно да е казал, че Русия не е враг на Съединените щати. Същевременно, за да успокои вътрешното напрежение, да снеме напрежение от системата, той е длъжен понякога да прави отстъпки на ястребите. Няма как да се случи по друг начин. Само искам да си дадете сметка, че ако на власт, в тази ситуация, която се развива в момента във Венецуела, ако на власт беше Хилари Клинтон, там вече бяха за танковете. Така че поведението на Тръмп е, изключение от неговата голяма доктрина, но е част от вътрешно-политическите баланси, които той трябва да спазва. А иначе относно венецуелската ситуация, само да добавя с две изречения, първо, дайте си да си дадем сметка, че там става въпрос за безпрецедентна политическа криза. Криза с огромен конституционен мащаб и там има сблъсък на конституционни гледни точки. Опозицията, която спечели парламентарните избори 2015 година с огромно мнозинство, казва, президентът е избран нелегитимно, защото ние бойкотирахме тия избори, бяха в най-низката избирателна активност. Президентът казва, гледайте си работата и избори, аз ги спечели, вие сте нелегитимни. Да. И това замерване на политически гледни точки се превръща Венецуела в една неврологична точка. От едната страна стоят Мадуро и съответно неговата външно-политическа подкрепа от страна на Русия и Китай, от другата страна стои опозицията с подкрепата на щатите. Такава играта ще е брутална, в това спор да няма, но не е толкова черно и бяло. Не можем да кажем, той се намесва. Ами, добре, да има то по тази логика и Русия се намеси в Украйна, ако трябва така да извеждаме в черно и бяло. Не е толкова просто. Както Крим винаги е бил част от дебатите, свързани с мястото на Русия в Украйна, същото важи и за мястото на щатите в Венецуела. Да, това е обект наистина за по-дълъг разговор. Надявам се някой път да го проведем. Но да продължим с анализа на президентството на Тръмп. Вие споменахте НАТО. Американският конгрес мисля, че сега върза ръцете на Тръмп и му забранява да излизат от НАТО. Или това не е така? Но не това е важното. Ще го обясните. Важното е, според вас, заплаши ли НАТО като организация заради поведението на Тръмп, защото чуваме такива загрижени анализи от нашите местни родни евроатлантици. Много са загрижени. Милите, живи да ги ожалиш. Да, трелеят сълзи. Да, безспорно е заплашено НАТО, защото Тръмп ясно си дава сметка като прагматичен президент, че НАТО е
една тежест в момента за Съединените щати. Съединените щати изнасят голяма част от ресурса за защита на европейските нации, които си играят на велики сили, имат ресурса, обаче не искат да го дават за собствената си охрана. И Тръмп казва нещо много просто. Значи, ако не искате да си плащате за охраната, ми му ви здраве. Ние няма да плащаме за вашата охрана. Аргументът на това, което дават нашите евроатлантици, приписвайки вероятно и от част от американските наратори, е, че НАТО е преди всичко ценностен съюз, а парите стоят на второ място. Много хубаво, но тази позиция е много, много изгодна, когато плащаш по-малко. Ако плащаха те повече, сигурно нямаше да е ценностен съюз, а ще дадат съюз на пари. Така че това е въпрос от коя страна на барикадата се намираш. Дискусионен е този въпрос. Тръмп просто следва доктрината си, казва Америка на първо място. В случая НАТО се явява една пробойна за американските бюджети, докато не се намерят европейските лидери, не се вземат в ръце и не почнат да си плащат собствените това, което трябва да плащат в общото отбрана на НАТО. НАТО ще продължи да е под обсада. Това е нормално. Това е част от политическия диалог. Не можем да кажем, че едва ли не критиките на НАТО към НАТО изведнъж се превръщат, едва ли не ти ставаш путинист, ако критикуваш НАТО. Не дейте, не е толкова черно и бяло. А относно този закон, дето връзва ръцете... Което го забранява да, това е брутална фалшива новина. Брутална фалшива новина. А какво точно предвижда този закон тогава? Не, просто долната камера на парламента, на американския парламент, на Конгреса, която е доминирана в момента от опозицията, гласува закон, който казва, че Америка не може да излиза от НАТО. Само че за да нещо стане закон, трябва да мине през горната камера, т.е. през Сената, където мнозинство имат републиканците. По същата логика, аз мога да кажа, че ако в България мине закон на първо четене за каквото и мислете си за нещо, за каквото иде, това вече автоматично го прави закон. Знаете, много добре закон става закон, като мине цялата процедура, като мине второто четене, бъде обнародван в Държавен вестник. До тогава имаме само законодателна инициатива, предложение. Опозицията може в американския парламент да внесе колкото иска такива предложения. Утре могат да внесат законопроект да се обеси Доналд Тръмп на площада. Това не означава, че това ще стане закон. Какво е вашето мнение? Подбеждават ли Съединените щати в търговската война с Китай? Тъй като в момента сега са в примирие, но преди това примирие, успешен ход ли е то? Категорично. Това, което правеше Китай в последните десетилетия, именно да намалява стойността на собствената си валута с идеята да стане по-конкурентна, това е малко такъв сложен икономически въпрос, ама по същество не е толкова сложен. Китай се беше превърнал в една дъмпингова територия, която имаше за цел да прибира производствата на големите американски корпорации, а там, където не може да получи тя да произвежда продукта, да направи продукт, който е сходен и да го продава на по-ниска цена. Толкова беше просто. В последните години това смятам, че предишните обитатели на Беледон подценяваха този въпрос. Доналд Тръмп си дава сметка, че това няма как да продължи по този начин. Разбира се, на война като на война. Има жертви от двете страни. Видяхте, акциите на Apple се сринаха именно заради по-ниските продажби в Китай, а те са по-ниски заради тази взаимна търговска война. На война като на война. Обаче, общите резултати са доста по-драматични за Китай. Виждаме много сериозно намаляване, и това е този въпрос не на интерпретация на цифри, много сериозно забавяне на китайската икономика, простете, последните няколко месеца. Има спад на възможността на Китай да експанзира международно икономически. И като цяло Китай страда. Те не случайно Китай са тези, които подават ръка за този тип разговори. Защото от този тип търговска война, те като по-малкият партньор в взаимоотношенията, неминуемо ще пострадат повече. Американската икономика е значително по-голяма. И колкото и да е мощна китайската икономика, колкото и да продължава да расте, тя не може да расте, ако няма излъз на американските пазари. Просто е невъзможно. Така че това е, между другото, отново част от този голям сблъсък на идеи. Доналд Тръмп, при все всичките, разбира се, косури, неща, за които е нормално да бъде критикуван, Доналд Тръмп изповядва друг тип политика, за разлика от последните 30-ти на години. Знаете, че последните 30 години нямаше абсолютно никакво значение дали републиканец или демократ на власт. Външната политика беше една и съща, неолиберален глобализъм, налагане на демократични ценности, нали, като демократични ценности е въпрос на интерпретация, какво точно значи според някой. Докато сега, в момента Тръмп оттегля Америка от международната сцена, казва, ние гледаме нашите интереси на първо място, собствените интереси на Америка и се съобразяваме с другите геополитически и икономически сили. В момента в света има три икономически, политически, военни суперсили. Съединените щати, Русия и Китай. И баланс между тези три политически
и геополитически играчи, всъщност ще предопределя бъдещето на света. И на края на нашия разговор нека да кажем няколко думи за отношенията с Русия, защото това е болезнена тема. Ако чете човек, както казва Валентин Ваце, вестник Правда на западния свят, Нью Йорк Таймс, ще се окаже, че Путин дирижира процесите в щатите. Въпросът е, че Тръмп, едно така според мен е постижение на неговата външна политика, че той направи усилия да се срещне с Тръмп и изяде много медийни бухалки заради това. Но мислите ли, че това е стилът му, да търси договорка дори и там, да се опитат да не воюват, а да търгуват? Да, категорично ще се опитат това да прави. Проблема е, че отново казвам, то е малко или много зависимо от вътрешнополитическите баланси. А сега в момента притечащо разследване от страна на това, което той самия нарича гневните демократи, във връзка с евентуалното хипотетично несъществуващо на практика руско вмешателство в американските избори, докато тече това разследване, неговите ръце за стопляне на отношенията са вързани. Мисля, че в момента, в който той лов на вещи си приключи пожил по-здраво, ситуацията ще се промени и отношенията допълнително ще се стоплят. Сега в момента той прави съответните стъпки, но нали, това не става, не е магическа пръчица. Не може до вчера, образно казано до преди две години, да е дрънкало оръжие на руската граница и Хилари Клинтън едва ли не беше готова да вкара танковете в Русия, ако беше дошла на власт. И сега да очакваме, че едва ли не за ден те ще станат първи приятели и ще стиснат ръцете. Не става толкова бързо, но стъпките вървят в тази посока. Отново казвам, бъдещето на света се предопределя от баланса на сили между тези три супер геополитически сили – Съединените щати, Русия и Китай. В този смисъл понякога Русия и Съединените щати ще бъдат на диаметрално противоположни позиции, интересите им ще се сблъскват. Примерът с Венецуела вече стана дума за него. Друг път ще са на еднакви позиции или близки позиции, в които ще могат да търсят консенсус. Въобще в голямата международна политика няма такова нещо като вечни приятели и вечни врагове. Казахте Русия, Китай, САЩ, Европейския съюз или той... Европейския съюз е регионален играч, колкото и да се иска на други хора в Европейския съюз да е друго. Европейския съюз е регионален играч, един икономически колос, обаче на глинени военни политически крака. Европейския съюз няма потенциала да бъде глобален лидер. Няма идеологията, няма ресурса, извън нефинансовия ресурс, идеологическия, политическия ресурс да бъде лидер на свободния свят. Няма как да стане това. Просто при неолибералния глобализъм, който властваше допреди Тръмп да дойде на власт, света се разглеждаше така. Вашингтон е глобалният имперски център, а Европейския съюз е привилегированата периферия. Сега в момента, когато имперският център вече не е империя, а е суверенна държава, която казва, ние ще гледаме нашите интереси, привилегированата периферия се чуди какво да прави в живота си. Така че няма как. Европейския съюз е регионален играч. И наистина последно, сега много медиите спекулират, идеолога на кампанията на Тръмп, Стив Банън, в момента е в Европа, опитвайки се да създаде, как да го наречем, движение подобно на това на Тръмп в Европейския съюз. Мислите ли, че на европейските избори ще видим проявление на подобен тип политика? Не съм сигурен, защото все пак до европейските избори има много малко време. Това първо, второ, те европейските избори по принцип са, знаете, с ниска избирателна активност и на тях трудно се случва политическо чудо. Освен това, Стив Банън е много сериозен идеологически човек, просто трябва да се отчитат и реалностите, че Европа е много разпокъсана. И за разлика от Съединените щати, където става просто хомогенна държава, с общ език, с общи корени, обща история и така нататък, в Европа историята ни и всяка държава е враждува със съседите си. Така че тук е малко по-трудно да се направи такъв общ европейски фронт, но е интересно да следим процесите и да видим до каква степен ще успеят да ги докарат до някакъв край. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря.